Айде си изчезни от тук. Добре. Давай. Айде, спокойно. Добре, дай, светния момичето е кавал. Аз виждам кавал. Не говоря на тебе. Аз ти светя. Не прави клипове, спри. Не светваш! Айде, махни се от тука, моля ти се. Сега тук няма да правим. Ти! Пикай, не се измий, така ли?